Като плюшено мече, изпуснато от дете, по улиците търсил си ме, а само час да върна. На входната врата крещеше като луч, че ти си най-велика, аз съм боклук, че нямало да ме обича друг. Сега какво стана? Миличък, не дей да плачеш за мен, аз не се извинявам. Раненото момче, признай си по-добре,